високо да разпалим огнино, да направим един лед за Богу, а да видим що ке стане. Добре, сега ходим да видим двамата що ке каже. Капелата натуриме. Нагледам тоягата и фанера ако потреба. Айде, бабо, наглеждай Бобо, оди трябва да навия бай Фиро и после като се прибера да е готова трапезата, ясно ли е? Оди, аз ке го наглеждам. Ти ми наглеждаш ти, айде. Кой ти злати, кой ти злати, кой ти злати лед, Отдека си сдоматнал, бе! Ай, седи там, седи! Ай, бабо, крена съм! Айде бре Фило бре, айде Бастуно иде, ние се здрави да остана чакане бе. Бе, що да направим, бе, ние сме дръти вече, бе. Айде живо здраво, какво е? Добре сме, ще го правиш тук, ще се учиниш. Я дойдех малко да видя как е при тебе работата. А така, сега къде ще седнем или ке одиме на някъде, ще го правим. А как кажеш ти си дома кино, аз съм гостенин. Я да ти кажа, днеска е Стефанов ден. Ама ние окащата нямаме никой Стефан, ама едно време тук живееше един. Ама па се знал он вече по-модерен, се зна там надоле на изграждането. Ние тук си седиме, ако искаш ке слезем да го видим, ще прави. Па аз нямам работа, всичко е наравно животни, да слезем надолу да го видим. Айде да го изненадаме, па да видим дали е направил суфрата. Айде да видим, защото видим. Много е далече, ама ке го изкараме, бе. И що да правим? Городе, зелена в много си, баба, в много си баба. Ала си сравница, сравница, кръвница, сравница, кръвница. Мамота, бадере,
Забориме се, бе! Аре, бе, 3 дена одиме, чак на 5 стигнаваме да те видим, бе, айде! Аре, бе, днеска е празник, бе! Да влизаме ли наборе? Возайте, айде! Да, ке, возаме, щом ни кажеш. Айде, тамам Подготвили- бабата е турила суфрата, Айде, айде! подготвих се да ме пише као гости. Гости си чекават ти, на време Ека ли бе, бе? Стефанов ден е днеска, бре! А за много години! Да и ладиш, бе! Заповядайте, айде! Тамам бабата е турила суфрата! гледаш. Браво. Елате, айде! Айде, набори! Гледай каква суфра си отнал, бе. Айде, бабата са прави питката, меси, Ама питката! много труден терен, я едвам го слезнах. Труден е, ма убав! Калпако ти изпадна, бе. Докторе, това човек ме предписа! Не мога да ме видя! Абе дай ми я малко до доктора, бе, не ме слушай, бе! Къде намерите тук всеки дойди? Бабата! Питка Мерси! Питка Мерси там! Оба. Пуста баба! А онака, си оправи тая, бе, щетини. Абе, са много знам, уж месеше нещо, ама Върши ли бе! ти работа в късните часове, бе? А? Върши ли ти работа или издава багажи? Издавам, а върши за са! Така. Абе, ти да го напръчваш и оно другото си знае работа. Она се оправя, я легна да спия, она се оправя! Така. Така, убаво се научи, наборе! Добре ми е! Айде, бе, Поленка само, бе, поленка. Сакин тури ме яла, дай да отнея малко! Едно време по горе железница, кога още ни беете селски. Аз съм Денофило. Що поредихме пили за тебе, ти си ме заборила. А ме не ме знаеш, е? Поленка. Я очила носят, па не мога да те позна! Та ти гледай какво си ги турила, не са ти на очите. Абе, то ми даде маленки очила и то доктор ли е какъв? Абе, като гледам ти нещо си замазал с кита, а? Детката не пие, ти за него. Най-забавната пие! Тука един леп изпечух. Я, дедо, ти ли си ги турил тия? Ой бе, турих там нещо да видя да имаше за вкус, бе, за вкус да има! Фани тук. Дай Да, тука, и месо. тури! Мале, Тури тука абе, на... месо да ми дам по едно пръче. Тия тревец. Тури тука, гледай, леле! Ма Всичко по-маленко, спотак! че вече не мога да клавкаме с тия заби. Ай, Много те сме клявка одрасели. сам, колко ти дам тук? Че, аз па не мога го. Избегава ти е силата, бабко. Изверни това. Еми, детката много те измара, а? Нещо такова ки е. Сеги на това. Ама, само се А ти опаква кой она! беше, че ги са? Ако не се третиш, ще се обида. Я дай. Не мога да се сет. Не можеш да се сети, не мога. Аз съм Ристо, бе. Кой е Ристо? Това Отиде се е да бие горе. по гората. Горе при черквата живее. Еле, аз не мога го познах, гледай. А не трудно за познаване, леле! Ай на тебе, тури там на масата, кой иска да си взима? Съм пуснал, бе. Тури Дай там. тука, дай! Чекай да взема бастуната. Не мога да одиш Къде ще ме вече! туриш да седна, а? Седни са! Седни тука! Ако е до Седни тебе да се видите тука! Чекай, С чекай, да не се милистина. взема. Еле! Опа. Оле! Не, ке викаш ти, ке викаш! Па шо да се видиме, оно е поубавело, как е с тебе? Обаве! Едно време беше толкова грозна, че майка й вързваше салами за ушите. Та да му е куче да си игра с нея. Иначе никой не искаше сакаш. да играш с нея, бе. Никой Добре, не че сака. поразказа, поразобавита, да нагоре я разлюбиха и аз и приме порази и нагоре. Па после ти ме откраднаш, що да те правя? Това беше едно време. Ти къде се върна? Сега вече е друго. Еми такова е. Друго време е вече. Абе, свали ми лебо. Убав е. Оти И сутринта по-убав съм, го замесвам ама- така, отгоре. Ти
си толкова можеш, не че нещо, ама става. Толкова си мога, вече ръцете ме предават. Такова, но вече и грамажите не ги знаеш какво да ръгаш, какво да таковаш. Там само лапчета, ръгаш и накрая па. Какво е? Стоката как бе? Абе, горе-долу не мога да се оплачам. Има! Колко бройки си навадил са? Абе, беа 600 са, не съм ги броил. Много бе, ти как ги оправяш бе? Ами аз бабата отмачиме се тука. Аз ги оправям, он без мене за никъде не. Как бе, аз са бе, Какво лажеш урата, бе? Лажа. Ти си мразелив, това аз ако умра ти Кой туризоп? Кой туризоп? Ето я гледам, това нема зоб тук у тия укушари. Има. На празна я уринат. Има, даже я трябва да ги пущам. Гледай, ти си заборил вече. Очилата трябва да ги От глад ти си заборил да ги нараниш. Ама се разтръча тук ги пусти, Хеги, са да се... ме ядосваш. Я да се отправям от и гледай, разтори ми се. А тая пушка тук за какво ти? Да нема бандити тук доле в тази село. Абе, има пущини, бе, има, бе. Има пущини, вар да се Абе, отних. става мирно, бе, нема кой знае колко поразии тук, бе. Абе, нема, бе, я така да си ги варна от и не се знае кога ќе дойде. Верно е. Айде, яко, да ги пущам от и никое време стана. Поленка само. Леле, чекай, да ме боля. О, леле! Войнаски завали. О, леле! Леле, як я да ги пущам, вие тук правете си момент. Силете по нещо. Сипи малко ръгия, бе. Пресанали са тия муцки, бе. Абе, пресанали съм тия муцки, бе. Леле. Защото си изкарал. Всичко има. Защото си изкарал. Я ги там, беле, очилата си издорила, бе. Я ги, бе. Тук по една гътка за здраве. Това е по една муцка. Па да не се завали. Чекай, аз си припълнам габеме, войници, помните ли? Габеме, войници, Леле! Пусти да остане толкова пак! Хайде, як да ги пускам! Айде, чекаме. Леле! Гачета моята, леле! Един път сте. Да ме пусне, Иван, да ме пусна! Хайде! Хайде, излизайте, хайде да я отнем малко! Наборе, каква убава стока имаш? Леле, какви убави прачове си откраднал от него, бе. Леле. Това е само за костюми да се правят. Ма, ни ги е страх, бе. Они ни видеа. Страх ги от нас, бе. Наборе, ще станува, бе. Белке! Седи мирно, Белке! Всичките ли? Така, вижте да такова. Вижте да такова. Оставяме ги, не хапнат малко! Така. Така ги оправяме! Всичките ли имена си имат, бе. Ще остава. Всички, бе! Белка! Уния там! Какво беше името на това, бе? Абе, забори го, бе, пуста, бе! Когато си имат къде вие ги заборавате, бе. Имаше един Стефан, ма се не може да пусна. Кой беше? Кой да е наубавя е то тук, Сивя? Он ли беше? Он. Он него го кръсти. Вика, ќе стане наубавя. Наубавя, прочки стане, като мене ги стане, бе! Ох, леле, бабо, леле! Ама гости има! Те е срам! Унисти дошли тука, на! Ти нариташ тука! Ти гледай, ще правиш! Наборе, убаво си знаеш, ти жена си сгоди, скрътна, добра, всичко си знае.
Онака, добра. Ба, защо ти бе свирал? Що ге правиш с него? Бе, я свира, бе, на почва. Наборе, той това, бе! Взимай пушката! Пушката си! Дай бе, наборе! Лилено! Си застане! Остави! Браво, бе, Стефане! Нема ли се инжирия? Наборе, ке отепам го кажеш! Да га тепаме ли само кажувай? Немойте, бе! Що га правим? Немойте, бе! Що га правуваме тази А че моя, бе! Я тя вода, бе! Леле, гледай каква голема. Буѓа месото сурво, бе! Наборе! Абе, сурво, бе, там с бабудженето! Дека оно! Железница нема такива неща, бе. Абе, саке дойте тук, долно ке дойте! Затова къде я фанаме с тия убави прачове трябва да ни направиш по един костюм. Нещо Ке го направиме, Ние най-убавите си ке направим направиме! бабуджене. Най-убавите ке направиме! Що ги правите са? Я, Стефчо, каква е? Така вържиме! За какво ти е това, бе? Така вържиме, то водиме по сърва, яки и пеят и свира! Ти пееш и ке танцува ли като ти пееш? И пея, ако трябва! Абе, то немаше един меч, Дай да да го! на уменията, бе. Дай вземи да изпееш нещо, да го видим дали ке Да пей танцува. нещо, Е, дали ке танцува? Дай, Ой, Лилена! Лилена! Та стана! Ке биде! Ке игра, убаво ке игра! Абе, дом немаше ли един мечкар, бе! По селото не имаше мечкар, бе! Така му откараме! Амке ходи по сурвата с нея! Але, тука! Време ки игра, нали? Ке игра, ке пее! леле. Ке пее, рамжилета е мечка, бе! Леле! Бе, да видим, бе. Оди сега пани на бръже там далеч от тук от козите. Ако ти изплаши козите, верно! Айде, Лилена! Маня, че ке отепам. Липана талпана, яла тука! Яла тука, Лилена! Добре, някакви Айде, тъпанети ще става. Лилена! Какви си тъпане, бе? Какви са Да не бе тия силно, бе? тъпанети, А бе? тука да пасе, тръгва да пасе! Тука всички Тука студена ке горе, си, тук го имате. тука ке си! Легай да спиеш! Легай! Легай тука! Леко само да не я отепеш. Няма да отебаме, я приспах! Я приспах! Дайте да седаме тука, са да опнеме малко ти! Изморим се да има това, бе! Направо капни, дигна от масата. Та пуста мечка! Наборе! Та пущина! Саркет до педите ми уйде, бе! Леле! Опа!
Ако ќе ја биде за сурва, ќе ја биде. Ох, леле, ма. Олеле. Леле, бабата така не се е радовала от кога ражда се детето. изплаши много, бе, много се изплаши, мила. Много се изплаши, фана Паркинсона, фана Паркинсоното се успокои. Ти се беше разтреперила като лист. Утъквали ги ти, она не мръдах ли? Приспах я, бе, ела тука, заседни. Седни тука, дай по една муцка да направим. Стиги да се пана за тебе тука. Пак не се панеш, ти за бастуна ги се панеш. Изпоколеш. Олеле. Тебе баш до мене ги тури. Ка викаш, Пено? И сега викаш, ќе я караш по суровата тая мечка. Ка я карам, има един много хубав мечкар, много добър. Тука долу в селото. Ще ми пазари да му го даваш. Ке му я дам, бе, ке му я дам. Ке му я дам, само да дойде сурвата до са. Да до тогава тук при мене ке. Безпарили ќе му я даваш. Да изкараш некой лев, берем от тази мечка. Изкараме, изкараме. Какво съм му замислил, Спасуваме за сушено месо, ќе я туриме. Абе, сам мечката оставете. Я приготвим, оправиме. Та вземете, апнете тука. За мое здраве. Наборе, немаш ли чибрид, бе, да запали фенера, да почава сте внима. Абе, нема, бе, децата го разбеха, бе. Тия деца, значи. Отвори го, бе, какво си го запекнал, бе? Абе, Айде по една ето муска и... отвориме и тебе, сега сме тримата. Наборе! Айде. Се изтепаме, за два пръста промочено месо, не си струва, бе. Нема, бе. Абе, айде, живи и здрави. Айде, Наборе. Айде за мечката. За мое здраве. Пияниците! Айде. Вече не бихте се дали Стануваме ние да така. Оти много пак ни чека. Ало за сендаща, нека са нам диете тук, да се направим. Мани тая мечка, отвори ни голема работа, докато се справиме и с нея. Па я, и Буркойл не се е развалил, фенер ли е шо, нищо Ако да ни свичи. фаре нощта, край, загинали сме си, не Какво може да се си, майка? прибереме на ново. Нема, бе, лепа на мечката, бе. Ама, що сте казали, ке си одите? И кръвуваме. Ай, що? Ей, да тура очилата оти. Не, вида вече, опустех и аз опустех. Не. Опа! Айде, Пено, да ги изпратиме. Айде да ги изпратиме. берем, бе, па и ти. Тая мечка ми зама душата. Леко! Ще ме завалиш. Ай, после я ги не завалам. Опустели. Ай, не помниме пътя къде. Айде тука. Айде да ви изпратам. От сте ми добри гости дошли. Това е така. Айде. Ние ако не кой ти дойде, само ние Я чеках, я внуци да дойда. На синовете нема никой. Заборили Карков си що си. Наборе, па тая пущина там, не искаш ли да ни я покажеш как я владееш, па? Пущина. Значи я подкарам да вода надолу край селото. Да откарам на Мечкаров. На Мечкаров да откарам. Оти на 14 януари. Сурма имаме. Па вие, па да дойдете, па да слезете. Че дойдеме, Тя научиме да гази. За здраве, бе. Така трябва. Няма да го взимай, да карите надолу. Хайде! Айде, чакай да подкараме. Та пущина дома на моя седи! Айде, Излезе стъпа и всичко ги излезе! Поленка само. Айде, ставай, Лино. Леко да не ти скочи, Леко, пей и там да не ти скочи. Лиляна. Дайте му помогне само ти това! Ние не разбираме, баба, не си! Фарам да направим нещо. Айде, оди пирка. Ходи подпира там, бе! Чакай верно да не избега, да не ни направи нещо. Засетено. Леко, трапезата ми да изеде, леко. Наборе, що да правя? Сега саки изапя моя Лиляна. Ти защо ме остави? Леле, пусто. Пусто, леле. Нема то, послушайте тая мечка, бе. Пусто да остане. Що да прави?
pusta da ostani tamo. Njega, lele. Gdje ojde, hej, počuvi, sve gdje ideš. Pičku gledaj ti to rine, Lele, gledaj. Bratato ne voda na celju, što je debela, gledaj. Tako, lele. Ali lala. na dole ga kare, na dole. Lele, evo tuko. Ajde, daj kaj se ovo tu. Ajde, naburi. Ajde, viđame se. Ajde, gdje se vidime Pana se. 14. Pana 14, dojte. Da gdje se vidime, čekaj, Meco. Begi, ne me pusta da ostaneš. Lele.